Здравейте, аз съм Ивета Богданова от 12-ти В клас. Здравейте от мен, Здравко Байчев от 12-ти В. Вие сте с деветата емисия на училищната телевизия на Национална професионална гимназия по прецизна техника и оптика Ломоносов за учебната 2022-2023 година. В емисията ще видите. С награди и отличия за директора и наши учители посрещнахме 24 май. Ломоносовци отбелязаха празника с различни инициативи. Изпратихме тържествено випуск 2023. В училището ни успешно се проведоха държавните зрелостни изпити. Ден на ученическото самоуправление и връчване на сертификатите за участие в националното състезание по творческо писане на английски език се състояха в Деня на Европа 9 май. Второто издание на Деня на отворените врати се проведе в Национална професионална гимназия Ломоносов. Успехи бележат извънкласните дейности на училището ни. Ломоносовци за пореден път бяха гости в Народното събрание. Светлозар Велчев бе преизбран за председател на ученическия съвет. Отбелязахме 2 юни, денят на Ботев и на загиналите за свободата и независимостта на България. Национална професионална гимназия Ломоносов посрещна един от най-светлите български национални празници – 24 май, с почетни награди. Ние, ломоносовци, сме горди, че директорът на нашата гимназия и наши учители получиха отличие за всеотдайната си работа с нас, учениците. Признание за дългогодишната педагогическа дейност и подкрепа на учениците получи госпожа Василка Димитрова, която бе наградена от РУО София град за приноса и към столичното образование. Моите ученици. За мен те са един нов, непознат свят и често си мисля колко несправедливи сме, когато ги упрекваме, че нищо не знаят, че нищо не се интересуват или от нищо не се интересуват. Но в техния свят, освен дюнери, модерни технологии, които вдъхновяват и учудват с възможностите си, има екстремни спортове, има много, много различни интереси и много енергия, и много вяра в доброто и в това, че всички и всичко може да бъде променено. Най-високото отличие на Министерството на образованието и науката е наградата Неофит Рилски. С нея бяха удостоени директорът на училището ни, инженер Таня Михайлова и учителите Радостина Драгиева, инженер Румяна Славчева и инженер Марта Спасовска. Наградите бяха връчени на 24 май на празнична сцена при Народния театър Иван Вазов. Усилията на ръководството и на учителите ни бяха оценени от Синдиката на българските учители. На 12 май 2023 година на 26-тия конкурс Учител на годината, това най-високо отличие в категорията директори и заместник директори получи инженер Таня Михайлова. Специалната награда на председателя на Синдиката на българските учители в категорията Професионално образование получи инженер Румяна Славчева, а в категорията за извънкласните дейности инженер Марта Спасовска. Церемонията се състоя в столичния хотел Балкан. Честити награди доказали за пореден път качеството на образованието в Национална професионална гимназия по прецизна техника и оптика Ломоносов. 24 май – Денят на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност е националният празник, който обединява целия народ. Превърнал се във всенародна традиция, почитаща просветата и книжовността, той се отбелязва във всяка точка от картата на България. Ломоносовци се включиха в честванията. Ученици и учители получиха книгоразделители, съдържащи послания за стойността на книгите и цитати от литературни шедьоври. Клубът по рисуване подготви постър, на който ликовете на светите братя Кирил и Методий бяха разположени на фона на древни ръкописи, а името на училището ни беше изписано с глаголически и кирилски букви. Представители на ученическия съвет се включиха в тържествата, организирани от Столична община и Софийския университет. В израз на признателност и от името на училищната общност, те поднесоха цветя на паметника на солунските братия пред Националната библиотека. На 16 май изпратихме тържествено випуск 2023 година. Ломоносовци имаха късмет, че не валя дъжд и на откритата сцена нашите учители Виктория Бошкова и Борис Запрянов успешно проведоха церемонията. Учениците изслушаха словото на директора ни Таня Михайлова, поздравленията на председателя на ученическият съвет Светлозар Велчев и представителя на 12-класниците Антон Григоров. С три денси народни хора, в които накрая масово се включиха ломоносовци, приключи тържеството. Вижте кадри от него. Да бъдете здрави, да бъдете истински, да бъдете напористи,
да бъдете честни и да знаете, че по своя път в живота ще срещнете различни хора. Добри и не толкова добри. Весели и не толкова весели. Честни и не толкова честни. Но вие запазете човешкото в себе си. Вие бъдете истинските ученици на Национална професионална гимназия по прецизна техника и оптика. На добър час! Желая ви много успехи! Скъпи ученици, никога не допускайте нещо, ако мислите, че то ви отекчава или не ви донася радост. Бъдете смели, непоколебими и вярващи в себе си. Мечтайте, избъдвайте. Знайте, че единственият човек, който може да ви попречи да сбъднете мечтите, сте единствено вие. На всички вас, скъпи приятели, пожелавам успех и щастливо бъдеще. Нека вашите пътища бъдат изпълнени с сбъднати мечти, непрекъснато развитие и изключителни постижения. И не забравяйте да се наслаждавате на всеки момент от това невероятно пътуване. Успех! На този така бленуван, дълго чакан и желан ден, със сълзи на очите, с дълбок поклон казваме: ще ни липсваш, любимо наше училище, но ние тръгваме по пътя на живота, по-дръзки, по-уверени и по-вдъхновени, благодарение на теб! Ще им пожелая да останат такива добри хора, каквито са в момента, да не се страхуват от предизвикателствата и винаги по своя път да се стремят към това, да направят този свят едно по-добро място за живеене. Как би описала нашето училище с 5 думи? С 5 думи, забавно, незабравимо, интересно, полезно и много ще ми липсва със сигурност. Как би описал 5-те си години в Ломоносов с 5 думи? Минаха изключително бързо и много приятно. Няма да кажа повече, защото който кандидатства ще разбере. Все пак ти си нашият водещ. Би ли предположил кой ще е новият водещ или дали би се представил добре? Мисля, че ще се представи добре, стига да не се притеснява и да знае, че той не говори на камерата или на някой страшен, а говори на зрителите, които всички го обичат. Няма как да не обичат водещия. А сега на къде си се запътил след Ломоносов? Мисля да ходя към надфис с монтаж. Към Технически университет София с специалност компютърен хардвер. Се запътя към Технически университет в София. И в някой медицински университет. А ти? Аз Технически университет. Продължавам пътя на Ломоносов. На 25 май бе дългоочакваният бал на нашите абитуриенти. В хотел Милениум те запечатаха последни спомени със своите съученици и любими учители. На добър час пораснали ломоносовци. В училището ни успешно се проведоха държавните зрелостни изпити. На 19 май 2023 година бе матурата по български език и литература. Всички учители от Ломоносов бяха квестори и осигуряваха спокойното протичане на изпита за 293 зрелостници от град София. На 23 май ломоносовци се явиха в база 1 на задължителния държавен изпит за придобиване на професионална квалификация, частта му по теория на професията, а на 29, 30, 31 май и 1 юни в база 2 бяха изпитите по практика за различните специалности. В Деня на Европа, 9 май, в гимназията ни за първи път се проведе Ден на ученическото самоуправление. На 9 май 2023 година в Национална професионална гимназия по прецизна техника и оптика Михаил Василевич Ломоносов за първи път се проведе Ден на ученическото самоуправление. И в двете бази на училището ученици заеха позициите на директор, заместник директори, учители, охрана и хигиенисти.
Учителите по общообразователните предмети и професионалната подготовка помагаха на своите млади заместници в часовете, а директор Таня Михайлова оказа пълно съдействие на Костадин Ангелов от 10-ти Ж клас, като му връчи ключ от кабинета си. Ученическият съвет бе главният организатор на това събитие със съдействието на заместник директор Ели Тричкова, а училищната телевизия засне как се справиха с необичайните си задачи ломоносовци. Защо избрах да кандидатствам за тази длъжност? Малко ми е много интересно да разбера как процедира училището, какви са процедурите в него и как се взимат решенията в училищната администрация. И за мен това беше перфектният начин всъщност да се запозная с дейността на заместник директорите и какви проблеми имат в работата си и как ги разрешават. На 135 имате схемата подобна на тази. Аз съм я изтеглил от друго място, но в учебника също имате на 49 урок, 135 страница, долу дясно. Може да си я пренарисувате и може да запишете, вече сте записали А подточка и двете интерета, Б подточка, употреба. Би ли станала учителка? Да, доста е приятно да се работи с деца. Може би да, но не по това. Ми да, защо не? Харесвам и спорта, харесвам и физическото, така че няма проблем. А каква ти е днешната роля в деня на ученическото самоуправление? Аз съм учител по учебна практика по приложни измервания. А ти чувстваш ли се подготвен? Ами да, чувствам се много подготвен и се радвам, че един мой приятел ме изпитва. Какво те затруднява най-много? Ами може би задържането на вниманието на учениците върху уроците. Днешната ти роля в деня на ученическото самоуправление каква е? Заместник директор на база 2, като правя почти всичко в база 2. Как се чувстваш в тази позиция? Доста изморен. Опитвам се насякъде да съм, но не може. И цяло добре. Какво те затрудни най-много и чувстваш ли се доволен от работата си? Може би, че се случват някои неща наведнъж и не можеш да се фокусираш върху едно. И да, мисля, че се чувствам добре да имаш такъв, как да кажа, да се пробваш на такова нещо, е добре. Здравейте, бихте ли се представили? Казвам се Лилия Караджова, заместник директор съм по учебно-производствената дейност в база 2 на училището. Днес имах заместник, който изключително ми помогна в моята работа и смея да кажа, че доста добре се справи. Видя динамичността на работата ни. Казва се Иван Веселинов от 10-ти Ж клас. Смятам, че така с удоволствие и така с интерес се включваше във всички дейности. Занимавахме се с доста неща. Интерес, наистина той видя, че да си заместник директор по учебно-производствената дейност не е една дейност, а са всичко. Тържествено бяха връчени и сертификатите за участие в националното състезание по творческо писане на английски език. Директор Таня Михайлова и госпожа Любка Стоименова, координатор на състезанието, получиха сертификати от младия директор Константин Ангелов. Вижте повече в следващите кадри. Малко се забавихме с награждаването на учениците, които участваха в едно от състезанията по английски език. Сега да мога да отбележа, че вече не се включвате само в олимпиада на ниво училище, използвате всяка една възможност, и то разбира се благодарение на вашите учители. Всички, които ви преподават, но специално искам да благодаря на госпожа Стоименова за това, че като че ли тя поправи пътя към това състезание и от миналата година, спрямо миналата година, сега сте дори три пъти повече участници, отколкото съответно през миналата година. Нещо повече, тази година имахме и класирани ученици за националния кръг. И не случайно пък, като се забавихме толкова и забрахме този ден да връчим сертификатите. Знаете, че 9 май е деня на Европа. Ден, който е постигнат, за съжаление, с загубата на много човешки животи и полята, много кръв, но за сметка на това силно се надявам. Призовавам да растете и да изграждате гражданска позиция, която е, да е основана на разбирането, че няма нищо по
добро от това да живеем в мир, да бъдем толерантни и да уважаваме всеки един, който има различно мнение. А за започването на награждаването бих искал, ще връчим на госпожа Таня Михайлова. Благодаря. Много благодаря. С това състезание се организира и без нейната помощ нямаше как това да се осъществява сега. Връчим и сертификат на госпожа Люба Стоименова, която беше организатор на състезанието и която също взе огромна роля в организирането. На 11 май бе второто издание на Деня на отворените врати на Национална професионална гимназия Ломоносов за тази учебна година. Родители посетиха кабинетите по професионална подготовка в база 2. Те се запознаха както с образователния процес, така и с извънкласните дейности в училище. Вижте повече. Извън училищна дейност, редовно ученици наша специалността участват в фестивали разни за медийно изкуство, този Арлекин във Варна, който да. Почти всяка година имаме. Не почти, всяка година абсолютно участваме поне по 4-5 филма. В тези неща се запалват децата, но примерно направата на един филм, знаете, че той изисква не само актьори, режисьори и така нататък, той изисква и оператори да могат да снимат, да. И техничари да могат да пипат, да разбират. Супер. Така че това са двете основни... Например, иначе и казахме, творческото, но български, това е югозападния в Благоевград, ма вече по-малко. И другата част от учениците е в Техническо университет. Бяхте много изчерпателни, надявам се да ни приемат. Ломоносовци от различни специалности активно се включват в извънкласните дейности на училището ни и убедително печелят награди. На 27 май 2023 година в зала Арена Армеец групата по стрит денс, ръководена от Даяна Димитрова, бе отличена с грамота за участие в София Open Dance Festival Kids 2023. На 19 май петима ломоносовци спечелиха престижното второ място на финалите по шахмат за град София. Поздравления за Бояна от 9-ти В клас, Даниел от 9-ти Ж, Никола от 8-ми А, Валентина от 9-ти Б и Алекс от 9-ти Ж, а също и за Бояна от 10-ти В клас, който ги тренира. Гордеем се с вас! На 1 юни 2023 година ломоносовци за пореден път бяха гости в Народното събрание. На 8 юни 2023 година в киносалона на база 2 на гимназия Ломоносов се проведе отчетно изборно събрание на ученическия съвет. Гости на събранието бяха директор Таня Михайлова и заместник директорите Ели Тричкова и Лилия Караджова. За председател отново бе преизбран Светлозар Велчев, след като предложения Димитър Методиев от 10-ти В клас си направи отвод. Вижте повече. Мисля, че няма думи, с които да изразя своето задоволство и своята благодарност към състава на ученическия съвет. Много неща започнахте, много методично. Това, което председателя на ученическия съвет според мен не отчете, нали, за изминалата година за дейността си, е факта, че в изключително критични моменти за училището, каквито имахме, всички от ученическия съвет се включиха изключително разумно и отговорно да защитават честта на училището. Ето това наистина за мен е много ценно. Смятам, че дори станахте един добър екип. Искаме специално да благодарим на госпожа Михайлова, която цяла година ни подкрепи много. Много благодаря. Много благодаря. Грамота да връчим и на човекът, който буквално всичко ставаше с него, който ни помагаше, като имаше някакви спорове, ги решаваше. Така, Рени, заповядай. Грамота на младежка медия Ломоносов, защото те винаги ни снимаха, понякога разбираха предишен ден, че трябва да ни снимат. И наистина благодаря госпожо Спасовска и от медията. Благодаря много, Светло. Без вас няма медия. Нали е ясно това? Много благодаря, че ни се тупахте с работа. Аз мисля, че Светло направи много неща. Аз това не мога да го отрека, както неговите зампредседатели и хората, които застанахме зад него, в неговия екип. Хората, които управлявахме комисиите, аз, Виктор, Никол управляваше комисия, Вики, Моника, Наско, преди това Бобето и Бети. Ние давахме всичко от себе си
както и Светло, да направим училището по-добро. Затова аз сега, след думите на госпожа Михайлова, аз искам да благодаря също така и на Боян и на Валентина за подкрепата. Аз се оттеглям и пожелавам успех. Благодаря много на всички, които гласувахте за мене. Обещавам, че другата година ученическия съвет ще се развива още повече. На 2 юни в двора на база 1 на Национална професионална гимназия Ломоносов с рецитал, организиран с помощта на ученическия съвет, бе отдадена почит към Ботев и загиналите за свободата и независимостта на България. Учители и ученици се преклониха под звуците на сирените пред подвига и саможертвата на героите. Българското национално съзнание като критерий за родолюбие, пример за саможертва и художествена мяра за поетичен и публицистичен талант. Идеята за свободата е всесилна и любовта към нея всичко може да прави, са Ботеви думи, които се превръщат в личен пример за морален императив за всеки герой, жертвал себе си в името на независимото съществуване. Не дей да помниш гибелта им, помни, че жив е този, който път към свободата е поел. И че тази смърт, макар и страшна, е щастлива, защото каузата една я води, наречена Родина. Това беше всичко за тази емисия. Бъдете здрави и учете, за да завършите успешно учебната година. А за нас, 12-класниците, остават дни до връчването на дипломите ни. Довиждане до следващата ни, последна за тази учебна година емисия. И за последно с нас, старите и водещи.